Няма да влизам на имат малко ми страхува, как вата сте в бутилка. Много хубаво. Много хубаво ми режим. И хубаво ми Коле, аз си не се занимава с хората. Какво се занимава с хората? Клопли са още. Топли ръце. Еми, това е... Гледай си твоята принцеса. Вика... Иска сигурно иска цигарки. Не. Само да те барнат. Тук не. Пънк. Там на другото, там на председа, там после. Точно. Това да бият сутрин тебе. Види се го днес. Вярно ли? Кой то мръсни гледи на него там? Може да... Той ганче му казва, що? Бият те, що просиш. Някой ми дават. Има хората, а някой не. Той се изнервят. Стават нервозни. Шечка. Виж коски. Или ще ги налапаш се. Малка янка. Не. Мъч други работи. Ако ти гладен, 1000 магари може. Така е. Ти гладен. Корема никой не може. Не. Лъжиш, корема не може. Не можеш. Корема не е така. Не. Гладен не може гладен. Гладен даже не чая и бе на гладен. Нищо не може. Нищо не може на гладен. Да. Корема гладен е лъжа. Да ти гладен е лъжа. Да хвърли някой да гладен, за да говори гладен. На гладен не си трябва диване. Трябва диване. Ти не приятел по-малко, нито е по-малко. Кой на? 49. 10 години е по-голямо. А Ганчо кой е? 45. По-голям от теб. Те да не може по-голямо. Той ти е батко. По-голямо. Я. Да виж къв запазен голям мъж. Добре. И откъде? Откъде? От Родопите ли сте? Глупости, полетени коренец. От тук? Полетени коренец. Манки Боги, Няма нищо в Родопите. Няма никъде в Родопите, никъде няма. Само в Пловдив. Родините ви там. Той познава баща ми. Вярно е баща ми в македонския край. Не вярно. Лъжиш, че това е. Той ние сме така. Ние сме от македонците. Едно време са. Баща му викаха македонеца. Нашите баба ми също е дошла от Македония. От Боймица. Тя е македонски край. А сега е в Гърция това. Гръцка Македония. Или македонска Гърция. Виж се, те са бягали едно време и мало е нещо там. Нещо лошо. Война. И тук. Така. Тия косми да не въздеш косми. Косми. И двамата Димитровци ядат. И браво, и... Аш косима, така ма и Диня с винци. Ма ти пил ли една биричка, да не? Биричка? Отдавна ни беше пил биричка, да не? Години. Да. Както и аз така. Аз знаеш колко време не съм пил биричка. Нека лятото ще пие една биричка. Ще пие една биричка. Живот и здраве. Така. Се стопли малко. Сега ми я забира. Сега за бици.